Включваме ексклузивно от Брюксел един от знаковите депутати на ГЕРБ, Андрей Ковачев. Здравейте, господин Ковачев. Добър ден, здравейте на вас и на вашите зрители от Брюксел. Така, вашият ексклузивен коментар за събитието от вчера. Можем ли да кажем, че след този вот на недоверие навлизаме в пореден цикъл от политически кризи в страната? За съжаление, точно така. Липсата на диалогичност, показаната арогантност, за съжаление, пак казвам, от правителството, доведе ясно и очевидно до този резултат, а и ситуацията, макроикономическата и микроикономическа ситуация, в сравнение, например, с Хърватска, която има ясна вече перспектива както за членството в еврозоната, така и в Шенген. При България нещата вече не са толкова ясни, колкото бяха преди това. Затова и логично се стигна вчера до това, както и с неясното поведение на правителството по отношение на разширяването и на Република Северна Македония. Какви са реакциите в Брюксел след вота на недоверие? Брюксел или европейските институции винаги искат да има стабилно управление, което да е предвидимо. Така. Кое е най-важното за, както вие казвате, Брюксел, въпреки че Брюксел са европейските институции, не е града Брюксел. Да. Важното е да има във всяка страна членка партньор, правителство, с което да могат дългосрочно европейските институции да работят по всички теми. Финансиране, зелената сделка, разширяване, геополитика, Русия, Украина. Всички важни теми, които са в центъра на политиките на Европейския съюз, за тях е нужна предвидимост в страните членки. В България, за съжаление, нямаме тази предвидимост, нямаме диалогичност между управляващи и опозиция, което, пак казвам, за огромно съжаление и за българските граждани, да започваме отново цикъла на тази политическа, нова политическа криза. Как коментират западните медии вота на недоверие, гласуван с нощи? Толкова много коментари в медиите все още няма, поне аз не съм видял по вота на недоверие, колкото в кулоарите на Европейския парламент се коментира, че България влиза в нестабилност отново, в криза и е неясен изхода от този от тази криза, независимо дали ще има след 3 или след 4 или след 5 месеца нови избори, или пък ще бъде възможно съставянето на правителство в рамките на този парламент. Ясно е, че България е политически нестабилна и пак да се върна на това, което казах в началото. Нужна е по важните теми диалогичност, спокойна обстановка и комуникация между политическите сили, поне тези, които са в с ясно изразена европейска и евроатлантическа ориентация за нашата страна. Така, да ви питам друго важно, което говори тези дни в България, предполагам, че и в коридорите на Европейския парламент. Френското предложение, което тук се разисква в България, относно падането на вота, на ветото за приемането на Северна Македония в Европейския съюз. Вие какво знаете за това конкретно френско предложение? Аз знам доста неща, следа от много-много години темата. Френското предложение е едно от най-добрите до сега, в сравнение примерно с португалското, да не говорим за германското. Имаме вече качествено ново предложение, което отговаря на това, което винаги сме искали. Ние сме поставили винаги условията, че българските справедливи искания или условия трябва да станат европейски. Какво означава да станат европейски? Да бъдат включени в преговорната рамка за страната кандидат, в конкретния случай за Република Северна Македония, и по този начин те да са европейските условия, които ще бъдат наблюдавани, дали страната кандидат ще ги изпълни. В тези европейски условия,
които се включват сега в така нареченото френско предложение, има записано един елемент, че в точка 5, страница 12, че и договора за добросъседство и протоколите към този договор, в множествено число протоколите, защото вече имаме 2019 година протокол, подписан от двамата външни министри, в който точно е разписано за Гоце Делчев, за Илинденско-Преображенското въстание, за това, че има времева рамка до края на годината. Можете да си представите, 2019-та са искали тогава протокол до края на 2019 година да има напредък и решение по тези въпроси. Както много добре знаем, няма нищо по тези въпроси. Сега искаме и в новия протокол, който все още не е подписан, и затова призоваваме колкото се може по-бързо да бъде подписан, да има ясна времева рамка за изпълнение на тези условия. Когато това е вече в преговорната рамка на Европейския съюз, то става и европейски критерии за напредъка на Република Северна Македония, от което те, разбира се, най-много бягат. Вие със сигурност следите и Мицковски, Пендаровски, Ковачевски, какви неща в последните 2-3 дни говорят. За съжаление, те де-факто се противопоставят на приемането на Френското председателство и включването на договора с протоколите в точка 5 от преговорната рамка. Как си обяснявате финално изречение, да не ви губим времето, факта, че напоследък, последните седмици се изостриха политически език между двете страни, България и Република Северна Македония, от което губят със сигурност и двете страни? За голямо съжаление, когато направиш такава атмосфера в медийното, академичното пространство и продължиш с същата риторика от времето на Титова Югославия, Ванчо Михайлов е фашист, българите са фашисти, когато през цялото време продължаваш една такава инерция, няма как и да няма излици на омраза, инциденти, както в Битола с запалването на българския културен клуб. И за това смятам абсолютно безотговорно поведението на Пендаровски, Ковачевски и, разбира се, на шефа на най-голямата опозиционна партия, която се смята, че ще спечели следващите избори в Скопие, ВМРО, ДПМ. Нямам представа защо се нарича ВМРО, защото няма нищо общо с историческото ВМРО. Да. Добре, благодаря ви за този ексклузивен коментар.